Тъй като голяма част от вас вече ми пишете за астрологични анализи, реших да обявя две услуги, единична и комбинирана. Единичната услуга включва някои от следните анализи: анализ на пъти на душата, годишна прогноза, анализ на потенциал за най-правилен партньор като енергетика и отговор на въпрос по ваш избор. Комбинираната услуга включва заедно анализ пъти на душата, плюс годишна прогноза, плюс дългосрочна прогноза и анализ на подходящ партньор. За тези от вас, които вече си поръчвате астрологични анализи, благодаря ви за подкрепата. Ако желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канала ми в Patreon, а ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube. За тези от вас, които вече сте се абонирали, благодаря ви, тъй като вие сте основната причина този канал да продължава да съществува. Вие сте с Deep Dive подкаст. Днес отново на гости ми е Краси Атасио. Краси, добре дошла. Здравей, Наско. Здравейте. От предишния подкаст доста добри отзиви имам и на лични съобщения, пък и в коментарите има. И затова реших да те поканя пак да говорим за някои други теми, понеже нас много ни тръгна приказката и можем в езотериката доста да коментираме. Но ти предложих да заседнем темата за магиите. За мен винаги ключовото нещо е било, че с нашите пет сетива, които имаме като хора, науката е доказала, че ние възприемаме само 5% от цялата Вселена. Тоест това, което ние можем да видим, да чуем, да докоснем и да усетим като вкус. Нашите сетива ни дават само 5% от целия свят. Другите 95% науката ги води като черна материя и черна, обезчерна материя и черна енергия, и те не знаят точно какво представляват. Но мисълта ми беше, че защо повечето хора не вярват в магия, а то би трябвало това да е най-логичното нещо, понеже аз ако кажеш, че с нашите 5 сетива ние възприемаме 100% от човешкия живот, тези хора, които имат нещастието да загубят зрението си или да се родят без зрение, те възприемат 80% от човешкия начин на живот. И да, не възприемат света визуално. Това обаче значи ли, че живота не може да се възприема визуално? Не значи. И по същия начин ние може да има други същества, нали, които не са хора, които възприемат много повече от самия свят, отколкото ние възприемаме. И това може да са хора, които виждат енергиите зад кулисите. И така че оттам исках да почна да просто да, като прозорче от съвременната наука, че хората не вярват в чудеса и в магия, но това е най-логичното нещо, дори от съвременната наука, ако се разровиш и интересуваш. О, като казваш наука, само преди да започнем изобщо да говорим за магия, ще ти кажа, че в Англия, в Лондон, това е единствената държава, май не е единствената. Има втора африканска, но забравих коя е. Може някой да знае от хората, които ни слушат. Англия има министерство на магиите. Има си сериозни екипи, които се борят с тези, които правят черни магии. Така че и може да стои под такова заглавие и много по-дълбок да е, дълбок и многопластова да е работата им, обаче като говорим за наука и за матрицата, те знаят и наистина има такова министерство в Англия. И то със сигурност, да. Така че, абсолютно да. Какво казваш, извинявай, Наско? Скоро ли? Не, от много-много десетилетия го има. А пък, като казваш магия, значи ти споменаваш сетива, разбира се. Но искам да ти кажа, че това си е точна наука. Абсолютно точна математическа. Значи това не са бабини дивитини, както някои си мислят. Тук говорим за точен херметични закони. Ама абсолютно точни. И то всеки знае каквото горе, такова долу, разбира се. Но като говорим за магия, това е пак на херметичния принцип, че всичко първо се проявява в невидимия, на фините нива. Първо се проявява и след това се проявява в реалността ни, в физическата ни реалност. Така че това на какви нива се работи? Ми точно се оперира на фините нива и след това магията се проявява в реалността. Толкова е древно, че ще ти кажа, аз съм учила асириология акадски в Белгия и сме превеждали, ти знаеш, акадския, те пишат на тези плочките, и пишат с специалните там, нали, в глинените плочки. Толкова е древно, че даже наскоро откриха, наскоро
съвсем скоро, 2000 коя година, откриха в разкопки една къща на магиосника, ма ти казвам официално. Там магиосника е бил както жреца. Има цели плочки, които описват дейността, начин на живот, дали е разрешено да се жени на жените, жрици, които са се занимали с магия. Но специално за магиосника, значи в къщата на този човек, какво е намерено в разкопките? Намерена е библиотека с плочки, като се описва през какво обучение е минавал. И тези имат термини и имена. Нали? Ашипо, например, се казва, като преди да стане Ашипо, той е бил... Ашипо значи, че той, освен че е магиосник, значи първо минава през нива. Дали са му обучавали в техните така наречени тогава училища, нали? Обучавали са го да лекува първо животни. И как? С магия. Основно и билки. Разбира се, билки. Камъни. И всичко, прилагайки астрологията. Значи, абсолютно, да не се лъжим, без небето не може да се направим. И тук трябваше да започна с най-важното нас, когато си го писахме с тебе, че времената са така забързани, че всеки носи отговорност, много голяма отговорност, кармична, че и неговите деца в поколение носят отговорност за работата му. И за това по никой начин не се занимаваме с тъмни деяния. Магията е начин, така както аз гледам в моята реалност, магията е начин да промениш към нещо по-добро. Да речем, запознат си астрологически, че има някаква трудност, която ти предстои и ти можеш да приложиш магия по различни форми, ще ги споменем ако искаш, за да си оправиш живота, за да излекуваш някой, но по никакъв начин категорично не подкрепям аз поне тъмните деяния, защото така са забързани времената, понеже сме в крайна епоха, че моментално ти се връща и то е многократно. Не знам 30-кратно ли, 100-кратно ли, автоматично, веднага ти се връща. Нали? Това е много важна оговорка. Тук нали, само казваш, да. Ти казваш за черните магии, че веднага се връща. Аз, и за белите, и за доброто. Правиш добро, връща се. Правиш тъмно, връща се. А вярно ли е, че има някои хора, които правят зло, обаче по някакъв начин избягват кармата, защото първо казват какви са им намеренията или пък жертвата, така да го кажем, сама го пожелава? Нали? То, по принцип това не е ли на дявола подхода, където да те накара сам да поискаш нещо и после да кажеш, нали си гледала този филм Адвокат на дявола с Робърт Де Ниро? Да. Аз пък с Робърт Дил, с Ал Пачино и с... Да. И там той му казва, нали, Кевин, аз не съм те накарал да... Не те накарах да убиеш онзи човек, ти сам го избра това нещо. И има ли... Ами ад на Данте. Ами дава ти се избор. Виж, дава ти се избор. Ама кой е надхитрил Твореца? Кой е надхитрил Вселената и Творението? Не могат да надхитрят до край. Разбираш ли, не могат. Тя матрица така работи. Дава ни се, подбутват ни някакъв избор, ти падаш в капана и те си изчистват кармата. Доколко си изчистват кармата, щом си имали лоши намерения? Това е въпроса. В далечен план изчистват ли я наистина? Те са имали лоши намерения, нали? Аз не мисля, че това го знам, съгласна съм с теб, ама не съм сигурна, че работи в далечен план и че няма да си носят последствията. Смятам, че всеки за всичко си носи последствията, да. И ние за нашите грешки, и за доброто, което правим. Да не говорим, че когато правиш тия духовни практики, магия, пак казвам, аз не влагам тъмно значение в това, защото влиянието може да бъде за много добра помощ. Да си спасиш от фалит, да се спасиш от болест, да спасиш любовта си, да си спасиш връзката. Нали? Така че въпросът е, че думите се материализират и мислите ни няма тайни. Изобщо няма тайни около нас. Другото нещо, може ли всеки да се занимава с това? Първо, пак ето, идваме до морала. Може ли? Не може. Първо е много скрито. И ти трябва тия неща да ги усещаш на клетъчно ниво. Значи има магиосници, са по второ, трето, пето поколение. Нали? Ти трябва, освен че трябва да имаш огромно познание, абсолютно как се работи с енергии, да знаеш много, да разбираш астрологията не на това първоначално очевидно ниво от модерната астрология, а да стъпиш много дълбоко и затова
повечето астролози, които сериозно, нали, се занимават с астрологи, се занимават и с магия, някои с тъмна, ама това си е техна работа, нали? Та не може всеки, според мен. И аз, нали, минали път това си говорихме с теб, когато на Хермес, нали, на Ен Медуранки се дава познанието и той казва, и му се казва, можеш да го предаваш, защото това е включено и магията, предсказанията, всичко това му се дава. Казва му се, може да го предаваш, обаче само на еди какви си, да са здрави, да са физически здрави, да са психически здрави, да са от хубави родове. Нали? Mm. Не може на всеки да се даде, нали, такова познание наистина. И естествено, че се стъпва на много сериозна астрология. И тук ето, нали, пак ще, нали, съвсем кратко ще няма почва да това да го това да говорим, но ето този, нали, който го откриха в Нипур ли беше, това е съвременен Ирак. Значи той минава през нива, не са инициации само, нали, той минава през нива, първо е като все едно младши и лекува с билки, животни. И след това вече, понеже говорим за духовните закони, след това вече повечето заболявания, и тук това е много интересно, се лекуват с екзорсизъм. Значи този Ашипо, той е събирателен профил на астролог задължително, защото за да направиш някаква магия, да речем, ти трябва много добро астрологическо време. Ти не може на някаква невидима черна луна или по време на затъмнение да правиш добри неща. Mm-hmm. Абсолютно трябва да си избере много точно астрологическо време. Той човек е астролог, той е билкар. Те са имали отделно и доктор, нали? Но е билкар. Третото е той екзорсист. Защото много заболявания са от атаки. Много магии, заболявания, черни магии, идват от атака на, нали, на тъмното. И са екзорсисти били. Дори и до такава степен, че примерно някой, ако е имал, да речем, болите гърба, екзорсизъм. Значи може да сте нападнали някакви елементали. И това ще го срещаш при учителя. Той говори постоянно, много неща са от такива, дали изпратени чрез черна магия, дали ние тежките си мисли сме си залепили, нали, елементали, ама има начин чрез магия, екзорсизъм, да се отървеш от тия, нали, от тия влияния, абсолютно. Така че това си е много, много точна математика, астрология и изобщо не са бабини девитини. А то, де-факто, това, което е, означава енергийно влияние зад кулисите, не така? Да, може така да се каже. Такова не жела, такова, каквото не си пожелал. И за съжаление на Балканите. Знаеш ли, аз съм си мислила, че само на Балканите или в арабския свят, нали, си оправят проблемите с магия. Обаче, като ми попадна един много хубав труд, има на един много античен антрополог Фрейзър, той се изучава, между другото, в част малко има преведена на български в една малка книжка и той се изучава в Софийския университет по антропология го учат. И той е направил велико изследване, той обикалял и е събирал рецепти магиоснически и аз там се изумих, аз съм си мислила, че така силно това нещо се практикува в арабския свят, естествено, в Турция, на Балканите, нали? Като видях, че всичко е подобно и че по подобен начин се прави в Германия. Че по подобен начин се прави просто и Азия, просто навсякъде. Няма точка на планетата Земя, където да не се практикува магия. Изумих се от подобността, защото всичко е базирано на точна схема. И каква е схемата? Нали? Разбиране на енергиите и разбиране на закона на симпатичността. Има, нали, както казва, да речем, нали, казваме каквото горе такова дома, ти казваш, да речеме, така както, да речем, розата ухае, така да ухае живота ти. Нали? Това е едно, един принцип на симпатичността, нали? Двете да се наподобяват. Та си има много, нали, сериозна, как да кажа. Освен това, обърни внимание, нещо много, много интересно, също се изумих, когато, нали, преди години почнах да се ровя в тия неща. Погледни короните на всичките тия, нали, кралски особи. Нито една корона, ама нито една, не е просто шарени скъпоценни камъчета, абсолютно, нали, абсурд. Всичко е точно подбран комплект, който да има планетарното управление, да речем, на Сатурн. Защото Сатурн управлява синия сапфир, аметиста, така и дава кралска, нали, той управлява десетия. Да? Той управлява десетия дом на зодиака и дава кралска мощ, кралска власт.
После ще има на второ ниво еди какви си камъни, защото, знаеш, планетата управлява скъпоценен камък, метал, цвят, билка, есенциално масло, нали? До безкрай, животно, до безкрай, нали, може да си говорим какво управлява една планета, и те понеже имат това познание. И обърни внимание на короните им. Само ако ги разгледаш, ще ти светне каква сериозна магия е това, талисман, да ги пази, да им дава възможност да ни натискат, управляват, манипулират. Изобщо нито едно от тия бижута корони не е случайно, ма нито едно. Те виж, че имат по-много. Значи, гледай ги колко по-много имат. И това е толкова древно. И се прави ритуал, обред се прави. Не е само да накичат камъните, абсолютно не, нали, диаманта, не е само това, ами се прави обред. И го правят в точно подбран елекция, се прави на много точно. Например, за една елекция, за пример, аз ще ти кажа, че за Сатурн съм чакала, но за Юпитер чаках, значи 12 години трябва да минат, за да дойде хубава елекция на Юпитер, да е силен, за да се направи талисман за, нали, за, примерно за изобилие за, нали, на Юпитер. Те смятат, че чакат и знаят и така. И тук, като казваме, нали, че всяка планета управлява, тук това нещо, тук ще посветвам хората да си помогнат с нещо много хубаво, и това са цветовете на учителя. Той говори за това, всичко същото е заложено. Нали? Това е един вид да си, като бяла магия, да си помогнеш. Нали, знаеш, той казва в понеделник ден на Луната ще четеш тези лъчи, във вторник ден на Марс ще четеш тези лъчи, нали? Този цвят червено и така до 7-те дена, което какво е? Това си е разбиране, дълбоко разбиране на енергията и естествените науки. А като практикуваш, да кажем, благодарност, както аз правя, да си изброявам благословиите и както ти споделих в милия подкаст там за интервюто на работа, това не е ли пак някакъв вид магия, само че или не е? И защо да не е? Работа с енергия, както искаш да наричаш. Работа с енергия, да. То не е. То за магията трябва да има и някакъв... Това е работа с енергия, по-скоро за магията трябва да има и като някаква структура, нещо да се... Да се примерно. Примерна структура. Това за тайната, където излезна 2008 година, тайната и те всичките метафизични модерни неща, те са по-скоро манипулация на енергия, не толкова магия върху себе си. Да си, нали така? Те са по-скоро работа с енергия. Да си благодарен, да обичаш. Не е лошо, виж, това е задължително, трябва да го практикуваме. Да се събуждаме с благодарност, защото пак каквото вибрираш, това си получаваш. Ти като се събуждаш кисел и нещастен и недоволен от живота, това ще си получиш. Това е толкова, това е ясно, да. Това пак е много... каквото вътре, това и отвън, то пак е от херметични. Ма то не стига да разберем дълбочина седемте херметични принципа или има други по-развити, съм срещала, нали, има 12, които там говорят, че всеки цикъл е цикъл в цикъл в цикъл, че Вселената е в кръгово... че Вселената е в... Да, че имаш... че всеки цикъл отново и отново се повтаря, като разбереш хематичните принципи, то всичко си идва на мястото, почва да ти става много ясно. И затова, нали, се казва, че първо е духовното, след това на второ място идва материалното. И даже има и той, нали, говори се наскоро, нали, хората взеха да говорят за епоса на Гилгамеш и Енкиду. Нали, знаеш, те са все едно... това е от 2100-ната, нали, преди Христа, и те са на небето са представени от двамата близнаци. Това са звездите Кастор и Полукс, нали, Гилгамеш и Енкиду. Това е, казват, първата, все едно първия роман, нали, преведен от толкова хиляди години. Там направо се говори за, ама в прав текст ти се казва, как той прави ритуал в точните дни. Казва се, ти го правиш, когато, да речем, имаш пролетното равноденствие, деня, нали, най-силния на годината. И се прави ритуал, за да си предизвика сън. И това не е ли магия? Нали? Това е старо колкото света, разбираш, този епос, нали, на Гилгамеш. Ама те са много. Нали? И ето като казваме, как примерно би изглеждало. Намираш си, да речем, искаш да направиш
магия, да речем, за любов, така че да ти върви в любовта. Примерно, давам много разбираем пример. И използваш Венера, защото ясно, особено като Афродита, Венера като екзалтирала, като Афродита е много силна и много подкрепяща това нещо. Значи трябва да намериш елекция, т.е. дата. Трябва да намериш момент, в който тя да бъде или екзалтирала, или има много правила, нали, луната да бъде в специална позиция, трябва да бъде бърза, да не е на асцендента, има знаци, които са с бързо изгряване, бавно изгряване, зависи кога искаш да ти дойде резултата. Значи най-важното е астрологичната карта. Като си направиш картата и вече закона на симпатичността, всичко, което се управлява от Венера, нали, билка, скъпоценен камък, есенциално олио, нали, и можеш да правиш в тази дата със специален обред, нали, талисман на Венера, който служи за любов. Примерно давам горе-долу, съвсем грубо. Нали, как... И това се е знало и тук. Нима богомилите не са правили такива неща. А каква допълнителна роля играе астрологията, ако можем ли да разчетем от предишен живот, дали имаме родово проклятие, примерно по някакви знаци или пък някаква друга магия, която си носим с преражданията? Ретроградни планети там не са ли свързани по някое и с това нещо? Ами да. Значи, да. Първо, на първо ниво, естествено, гледаш какъв цикъл е човека. И нали, ние се шегувахме там, че има Сатурн, има магия. Ако си в някакъв тежък забит цикъл на Сатурн, ставаш много, сваляш си вибрациите, защото ти е тежко. Сваляш си вибрации и много лесно ставаш жертва. Да. Затова, естествено, то е много трудна тази рецепта, обаче човек, нали, трябва много да... все едно да си в постоянно... да работиш постоянно много високо, да вибрираш, така че тия ниски енергии да не те закачат. Но да, нали, гледа се в хороскопа в какъв цикъл е човека. Те са пак цикъл в цикъл в цикъл, в какъв времеви пояс, ако щеш, нали, астрологически. И след това с хорарната астрология, използвайки античния зодиак, веднага се личи дали има магия, дали има направена магия, дори може да се види какъв е. Сега имена няма да ти назове астрологията, нали? Обаче от това, откъде идва нараняването на, примерно, твоята планета, зависи къде е поставена, се вижда. Ясно. Yes. Ой, може да предполагаш, може да кажеш приятел ти е, колега ти е, съседа ти е, нали, тия неща се виждат. Име няма да назовеш, но много ясно ще виждаш. И що е важно да знаеш, да се оправиш, не за да се плашиш. Нали? Mm-hmm. Т.е. с хорарната астрология задаваш конкретен въпрос и... Така може... Да, с хорарна астрология. Първо, нали, се гледа наталната карта на човека, нали, цикъла, много важно. И после с хорарната астрология вече си личи, да. Постава се диагнозата, нали, с хорарната астрология, вече се оправяш, да. Трябва да знаеш как е... Горе долу трябва да имаш идея, нали, как е правилно, за да може човека и да се оправи. Да. Ето как се оправя? То си има... цяло последователност пак сигурно или просто трябва да вибрираш по-високо? Ами, за мен най-важното е за мен най-важното е да си правиш, нали, процедури за чистене. Ама не като почна да паля тази салвия. Да. Това толкова на ми е слабо. Аз съм пробвала. Това до нищо не води точно. Има си, разбира се. И то. Не знам, не съм го ползвала. Не знам. Още повече погледи, то не е нашата вибрация или е Пало Санто. Ти го донесат от другата страна на планетата, от другия край, нали, защото не се знае дали сме плоски или кръгли, нали, защото в античността, нали, космологията на Вавилон, космологията на шумерите, не е много кръгла, така че неясно не знам. Не. Но, не знам, от някаква от другата страна на Земята ти донесат някакво Пало Санто, как ще вибрираш твоите вибрации, за да ти помогне? Каче ли тук няма, тук има такива билки, които чистят. Знаеш какъв интересен случай? Изумих се. Велико нещо. Значи, билката върбинка. Тръгва един да изследва
Един американец тръгва да изследва магиите и вампирите на Балканския полуостров. Отива в Румъния и вижда как убиват вампир. Румънците с кол ходят гроба, нали, знаят кой е вампирясъл, убиват го с кол. Идват в България и какво виждат? Българина, още по-интелигентен, посажда около гроба на вампира билката върбинка. И тя какво? Тя трябва да неутрализи. Той не може. Тя пази. Той не може да излезе. Това е велика, велика билка. Разбираш, има билки, които са толкова велики, че за какво ще коляш и ще забождаш в сърцето на някакъв вампир, нали? Но това е много, много впечатли. Значи в България ние не се занимаваме. Може да е различно, нали, в различните краища на България. Ама в България това е билката върбинка. Велика билка за предпазване, за почистване от тъмни маги. Има и други билки. Има си начин с това, но те не са толкова... Като екстракт ли? Като какво се... Как да се ползва? Или просто... Ами, те са я съдили. Те са я съдили. Друго нещо, че можеш да... Естествено, че връзката ти с природа, нали? То става дума за естествени науки. Ти като искаш от билката, като говориш с нея, общуваш и си я насъдиш, тя ще те пази. На много нива, може да си помогнеш, нали, има и връзката с планетите, естествено. Сатурн, така както ще отвори портал, защото какво е направил Сатурн? Като Нинурта във Вавилон, отваря портата и човечеството се наводнява, така става големия потоп. Той отваря. Той. Значи както отваря, може и да те предпази, нали, той отговаря за кармата. Така че ти можеш да се свържеш с планетите. Защо римляните, например, те са много знаели? Защото толкова сатурнови култове, то е Сатурналия, то са храмове на Сатурн, да. То е... Защото знаят какво правят, разбираш ли? Той така както може да те съсипе, така може и да те спаси, изчисти, издигне. И всичко в името на Твореца. Защото всичките планети, животинския свят, растителност, камъни, нали, минерали, с които работим, всичко се подчинява на Твореца. И планетите се подчиняват на Твореца. Тези на правителство ниво, където казваш, че има министерство, то е скрито това министерство, което казваш, че се занимава с магии. Аз съм чувал, че има и такива в Америка, където разучават това remote viewing от ЦРУ, че се разучава. Това какво представлява? То пак е нещо като да се... Пак е, че с някакви езотерици се прави, нали? Да, на далечни разстояния да осъзнаеш. Това ще говорим от viewing. В България дойде преди 5-6 години учител, той е военен, живее в Англия и той дойде да преподава remote viewing, защото е военен и е много добре, много добър viewer. И този човек какво разказваше? Нали? Той казва, първо, руснаците първи, това може и да е на много повърхностно ниво, според мен, защото тя е още по-далече, по-дълбоко, обаче руснаците първи са изследвали, са започнали да изследват медиуми в техните скрити бази, нали, ясно, да изследват медиуми как и са извадили протокол, с който като изследват мозъка и действието на медиума, как достига до информация, правят протокол, който прилагат на хора, които не са медиуми, да. И ги обучават. По същия начин отговаря Америка, нали? Там Ед Деймс, мисля, че се казваше, той е един тогава, който първия, който почва да тренира хора в подземните бази в щатите и излизат и вади тази информация 90-те години. И нашия, нали, учител Стефан дойде в България да учи хората на remote viewing. Като принципа какъв е? Руснаците били почнали първи, нали, така казват, и американците също почват да разработват същия протокол. Като доскоро тези хора, които са били изследвани, даже един я почина, мисля, че миналата година, ако не се лъжа, те са изследвали истински силни медиуми, как работи мозъка и вадат протокол. Той протокол какъв е? Той се кодира с номер и ти не гледаш. Например, дават ти се една снимка, ти не я гледаш тази снимка. Слагат номер, дават ти го и ти започваш точка по точка, много строг протокол и можеш да нарисуваш точно какво е на снимката. И наистина работи. Ама това не е магия, мисля, че е друго нещо. Какво друго да е? Той... Ами да, всъщност какво? Да, всъщност ти пак манипулираш енергии. Да, но не е магия, искаш да кажеш. Да, има част на remote viewing,
която е remote influencing, която е наистина вече ти може да... Нали, те стоят няколко раздела са. Ама ти казвам, че това, те щом са го извадили, а те са го крили, разработвали, щом са го извадили, според мен вече или не им е нужно, или са на някакво по-голямо ниво, не знам. Ако желаете да гледате Deep Dive подкаст в пълния му вариант, т.е. пълната продължителност на епизодите, може да се абонирате за канала ми в Patreon, а ако ли не, може да гледате част от най-добрите моменти тук в YouTube. За тези от вас, които вече сте се абонирали, благодаря ви, тъй като вие сте основната причина този канал да продължава да съществува.